Може ли малка пауза? Извинявай, може ли една секунда? Ти, доколкото знам, работиш санитар в Пирогов, нали? Да. И от колко време живееш тук? Вече почти 2 години. И каква е причината 2 години работиш човек с доход? Те ме освободиха, сега не работя. Ага. Не работя. От кога не работиш? Мисля, че чакаш жилище, но от Столична община, че си включен в списъка. Имам си картотека аз, обаче те ми казаха, че трябва да изчакам. Сега съм се записал в бюрото по труда. Ти си записал, не чакаш да започнеш работа отново в сега болница. В тази знам болница. всичко. Тук луда. Не, тя е тази, дето е до време, тук аз казваш тази болница. Александровска. В Александровска детско отделение, така ли беше? Да, детска педиатрия се казва. Педиатрия. Как се казваш, ти Иван ли се казваше? Не, Георги. Георги, да. Георги, да. Знам за тебе, по принцип, информиран съм. Не, аз имам си всички документи, но просто чакаме... Той е включен в списъка за получаване на жилище, но там са... Трайконя за зелено. Иначе сега, щом не работиш, си тук постоянно, нали? През деня, какво правиш? Хода в църквата да взимам ядене. В коя църква? На Раковска има на църква, да взимам ядене, тук се грижа за един човек, Георги. Да. Хода, всеки ден хода. Госпожа Рунева, и вас да ви уведома, специално ще дойда в друг ден. Искам с него да направя отделно видео. Ще обясня на госпожа Григорова какво имам предвид. За какво това? Като дойда тогава ще говорим. Сега няма смисъл да смесваме разговорите. Просто се радвам, че те видях тук случайно. Да. Живееше с един мъж, той е гей, Да, като само да уточня, че ако беше само да е би гей и така нататък, нас това не ме интересува, живеем в свободна държава, нали така? Така, имам и продължение, което... Разбира се, че има продължение, просто до тук уточнявам, че идеята за нашия разговор не е това, просто ми разказваш за него, да. Така. Впоследствие беше започнал нещо в билата работа, доколкото разбрах, и там е правил някакви дребни такива смешни кражби, уволнили са го. И в един прекрасен момент, тук се напълни с полиция, бяха го хванали долу на центъра на Банкия, го бяха хванали долу с някакви деца да педофилство. 72 часа го бяха задържали в районното. Доколкото знам, тогава те се разделиха с това момче, с което живееше, и оттам нататък какво стана, не знам. В смисъл, той не се е връщал в тази къща и не е живял. И така съвсем случайно попаднах на твоите клипове в ТикТока и се загледах, между другото. Първият момент не реагирах, защото не можах да го позная. Той имаше повече коса, беше по-слаб. Обаче като чух говора и веднага го познах. Георги Спасов се казва. Да, сега само да ти кажа нещо. Аз, понеже се занимавам тук, искам да оправя нещата в този дом за временно настаняване на бездомни хора. И честно казано, когато ми писа, защото доста хора, които са били в дома или са в момента там, главно от тях са ми сигналите за него, че наистина е педофил. И аз си мислех, че просто и ти си била в дома или си минала, а сега се оказва, сега разбирам, че си човек, който въобще няма нищо общо, аз си го разпознавам по видеята. Абсолютно нищо общо. Аз живея в Банкия, той беше от наем до къщата до съседите. Беше наем и така. И просто този човек го познавам от тук. Аз нямам нищо общо нито с този дом за настаняване, нито познавам някой от там. Значи ти сега не ми обяснявай, сега ще го пуснеш и ще си отнесеш жалбата където искаш. Сега ще ти обясня. Ей, палячо, не ме обиждай. Не ми викай палячо, разказваш тук. Не ми повишавай тон, бе, палячо. Да извикам полиция. Я извикай, бе, я извикай. Я извикай, бе. Я извикай. Я извикай. Къв си ти, бе? Къв си ти да ми казваш, бе? Най-големия съм. Ти ли, бе, палячо? Аз съм. Ще бъдеш махнат от дома, нали знаеш? Кой ще ме махне, бе? Аз ще те махна, бе, аз ще те махна. Ти с ония не успяват да се оправи с пазачите с мен. С кой пазач, бе? Къде е пазача? Там е, нали? Ти ще изчезнеш от дома. Нямаш работа там. Я кажи, дето нещо тръгна да ме питаш. Я питай. Я питай. Не ми обяснявай. Питай, какво имаше да питаш? Какво съм бил говорил? Ти ли ще ми държиш сметка, бе? Палячо! Палячо!
Палячо! Палячо! Палячо! Смотан! Ще бъдеш изхвърлен от дома. И ме чуй много внимателно. Чуй ме много внимателно. Димка, тоя не го мъкни по детските площадки. Тоя, нали ме разбра? По детските площадки не го мъкни. Не го мъкни то по детските площадки. Аз ти казвам да не го мъкнеш по детските площадки тоя. Защото ти си докараш беля с тоя. Не ми обяснявай да те остава, бе. Не ми обяснявай да те остава, бе. Няма да те остава, бе. То клип после се качва, бе. Да те видят хората, бе. Димка, то няма да го влачиш по площадките. Чули? Той не го влачи по площадките. Защото сега, Димка, като го публикувам този клип после, хората ще знаят, че този не трябва да го виждат по детските площадки, а и тоя. Защото има множество сигнали за него, нали ме разбра? Той по детските площадки не трябва да стъпва. Ей, тоя. Измет. Измет гнусна. Тук по нашите площадки да не съм те видял. Разбрали ме? Разбрали ме, бе? Измет! Измет скапана. Само да съм те видял тук на площадките. Само да съм те видял. Ще те изхвърлим от дома и от квартала. Отпадък. Скапан отпадък. Каква подписка, бе? Отпадък. Ще прави подписка за тебе. Разбрали ме? Разбрали ме, бе? Ма не ми обяснявай, стига, не стига, бе. Не ми обяснявай. Разбрали какво ти казах? Не ми сучи с пръст, бе. Не ми сучи само с пръст, бе. Какво? Ще те ударя. Ти ли ще ме удариш? Пробвай да ме удариш. Ще фурва камерата и ще те смачкам. Измет. Ей така. Пробвай да ме удариш. Пробвай, ще ти покажа. Пробвай, ще ти покажа. Пробвай. Искам веднага да пробваш. Пробвай, бе. Пробвай, не ми отивай към площадката. Нямаш работа на площадките. Имам работа, ето отивам. Айде отиди. Айде отиди на площадка. Айде отиди на площадка. Айде отиди на площадка. Отиди на площадка. Приятели, този, който ще видите на клипа, е Георги от Центъра за временно настаняване на бездомни хора, Свети Георги. Има множество сигнали за него. Самия факт, че го гоня от площадките си, вече си вадите изводи за какво са тези сигнали. Ако го видите на територията на детските площадки на Красна поляна, имате пълно право да го изхвърлите като най-големия отпадък оттам. Имам достатъчно сигнали за него. Ей тоя, вижте го. А вече от дома, малко ще е по-дълъг процеса, но ще бъде изхвърлен и оттам. Вече съм задействал контакти с трето и всичките сигнали ще бъдат предадени на прокуратурата за този. Ей за този. Ей за този да го видите. Вижте го хубаво. Вижте го хубаво. Абе не ми обяснявай, бе. Няма да ми обясняваш, бе. Нали щеше да ме удреш, бе? Айде удря ме, бе. Нали щеше да ме удреш? Абе ти не ми говори за Господ, бе. Ти ли ще ми говориш за Господ, бе? Ти вярваш ли в Господ? Не ми заеквай тука, бе. Не ми заеквай тука, бе. Измет. Мръсна измет. Ще те изхвърлиме като най-големия буклук. Направо камиона за буклук на София Екострой ще спре там и ще натовара вътре. Там ти е мястото. Измет. Скапана измет. Ти с уния се оправи, с мен ще се оправи. Ще се оправя с всички. Абе не може, бе. Ти ще поведеш хорото. Ти ще поведеш. Не ми обяснявай за държавата, бе. Не ми обяснявай за държавата, бе. Отпадък. Ма не ми обяснявай за държавата, бе. Не ми обяснявай, бе. Отпадък. Отпадък. Отпадък ще ми обясняваш ти за държавата. Ще те изхвърляме като мръсно коте. Само да съм те видял на площадка, ей. Цървул. Димка, разбрали ме? На нашите площадки няма да го водиш тоя. Окей, разбрала си. Няма да го водиш тоя отпадък.